Хайде да направим заедно визията на Мерилин Монро. Вдъхновена от олдмани стила на Мерилин Монро, отварям куфарчето на Отобранд и започвам да навивам косата си с шиш 25 мм. Тук важното е, когато навиете кичура, посоката да е към лицето, за да се получат онези класически холивудски вълни. След като оформя всеки кичур, го захващам с щъркел щипка, за да изстине в тази форма. Така вълните стават по-стегнати и оформени. След това преминавам към грима, използвам фондюте на Estee Lauder Double Wear. За зоната под очите ще използвам по-светъл коректор на Tarte, в комбинация с Estee Lauder коректора Double Wear. Много харесвам този коректор, покрива страхотно, но имайте предвид, че засъхва бързо, така че го разнасяйте веднага след нанасене. Ще контурирам лицето ми с любимия ми стик на Maybelline Lifter Stick. За очите започвам с светлите сенки от Kiko Milano и любимата ми палитра от Tarte. Добавям от кафевите нюанси, за да придам дълбочина. В свивката на окото нанасям по-тъмен кафяв цвят за контраст. След това идва и запазената марка на Marilyn, очната линия, която поставям и леко под окото за този специфичен, леко съблазнителен ефект. Нанасям любимата ми спирала от Maybelline Colossal Bubble. След това правя бейкинг с пудрата от Huda Beauty, цвят Cupcake. След това нанасям ружовете ми от NYX Buttermelt, подчертавам контура на лицето ми и добавям лек розов нюанс, който придава онази типична мекота и свежест, характерна за визията на Мерилин Монро. За устните комбинирам течния глас на L'Oreal Infallible, съчетание с молива от NYX The Clip Plump. В края свалям фибичките и както виждате се получават тези меки холивудски вълни, типични за визията на Мерилин. След това разресвам катриците с четка от гигантски косъм, за да станат по-гладки и свързани една с друга. Ще пребера моята коса с малко фибички навътре, за да пресъздам същия ефект на по-къса коса, като предварително топирам леко в корена, за да придам и допълнително обем и този характерен елегантен силует на ретро прическа. И това е финалният резултат. Кажете ми в коментар дали ви харесва визията на Мерилин, пресъздадена по моя начин.